Знаете ли, че TIKTOK е не само платформа за забавление, но и невероятен инструмент за креативност и самоизразяване. Всеки ден хиляди хора създават уникални видеа, които вдъхновяват и развлекат. Ако искате да се фолнат, важно е да намерите своя уникален стил, можете да експериментирате с различни формати, танци, комедия, образователно съдържание. Не забравяйте да използвате популярни звуци и трендове, за да увеличите видимостта на видеята си. Също така, взаимодействието с вашата аудитория е ключово. Отговаряйте на коментари, задавайте въпроси и създавайте съдържание, което провокира дискусии. И не на последно място, бъдете последователни. Публикувайте редовно и следете какво работи най-добре за вас. TIKTOK е платформа, където креативността и автентичността печелят, така че не се страхувайте да бъдете себе си.